сложи масичка, златното магаре и скочи тояга. Живял някога в едно малко селце стар шивач с тримата си сина. Те били много бедни, защото бащата нямал работа. Затова синовете се преместили да живеят в града, където се хващали на работа и припечелвали пари, които носили на баща си. Първият син се хванал на работа при един дърводелец. Той се трудил здраво и майсторът бил много доволен от него. Затова, когато се разделяли, дърводелецът му дал една вълшебна масичка. Само и кажи, сложи масички и пред теб ще се появи богата трапеза, казал му той. И момъкът решил да пробва. Сложи масички и трапезата мигом се отрупала с много вкусни ястия. Благодаря ти, отвърнал синът. Ще занеса тази вълшебна масичка на баща ми. На път за вкъщи момъкът спрял в една страноприемница. Какво ще искаш да ядеш? Попитал го съдържателят. Нямам нужда от храна. Ето виж, отвърнал синът, а после добавил. Сложи масички! И пред него се появила богата трапеза с вкусни ястия, които стигали за всички наоколо. Каква ценна масичка, помислил си съдържателят, а на младежа казал. Можеш да пренощуваш тук безплатно. Момъкът бил толкова изморен, че поблагодарил на мъжа и си легнал. Когато заспал дълбоко, съдържателят подменил вълшебната масичка с една съвсем обикновена. На сутринта синът се върнал при баща си с новата придобивка. Доведи всичките си приятели! Аз имам вълшебна масичка! Заръчал синът на бащата. Когато хората се събрали, той рекал. Сложи масички! Но нищо не станало. Бащата се натъжил, а момъкът се завърнал в града и разказал на братята си за случилото се. Вторият син се хванал на работа при един мелничар. Той се трудил здраво и майсторът бил много доволен от него. Затова, когато се разделяли, мелничарят му дал едно вълшебно магаре. Само кажи, магаренце, злато! И то ще ти даде злато, му казал мелничарят. И момчето решило да опита. Магаренце, злато! И от устата на животното западали златни монети. Благодаря ти, отвърнал момъкът. Ще занеса вълшебното магаре на баща ми. И на път за дома спрял в страноприемницата. Бих искал да купя вълшебната ти масичка, казал средният брат на съдържателя. Но той само се изсмял и отвърнал. Ще ти струва 100 златни монети. А момъкът изрекал. Магаренце, злато! И от устата на животното се изсипали 100 златни монети, с които стопанинът му купил вълшебната масичка и си легнал доволен. Но през нощта съдържателят подменил вълшебното магаре и вълшебната масичка с най-обикновени. А на сутринта момъкът поел към бащиния си дом. Доведи всичките си приятели! Аз имам вълшебно магаре! Заръчал синът на бащата. Когато хората се събрали, той рекал. Магаренце, злато! Но нищо не станало. Бащата се натъжил, а синът се завърнал в града и разказал на братята си за случилото се. Третият син се хванал на работа при един ковач. Той се трудил здраво и майсторът бил много доволен от него. Затова, когато се разделяли, ковачът му дал една вълшебна тояга. Просто кажи, скочи тояшки и тя ще заудря всеки, който е лош, казал ковачът. Благодаря, отвърнал момъкът и поел с братята си към страноприемницата. Ще ни върнеш ли магарето и масичката? Попитали синовете съдържателя. А той им се изсмял и ги пропъдил. Ха-ха-ха-ха! Няма! Махайте се! Тогава най-малкият брат рекал.
Скочи, тояшке! И тояшката пъргаво заудрила мъжа. Ох, чакай, спри! Замолил се той. Ще ни върнеш ли вълшебната масичка? Попитал най-големият брат. Ох, да, разбира се, само спрете тоягата, ох! Ще ни върнеш ли магарето? Добавил средният брат. Ох, да, разбира се, само спрете тоягата, ох! Така те си прибрали масичката, магарето и тоягата и се върнали в бащиния си дом. Доведи всичките си приятели, татко, заръчали синовете му. Щом хората се събрали, най-големият казал: Служи, масички! И на трапезата се появили много вкусни ястия, имало за всеки в селото. След това средният син рекал: Магаренце, злато! И от устата на животното закапали жълтици. Така в селото вече не останал нито един беден човек. Ето как тримата синове помогнали на баща си, а и на цялото село. И после заживели весело и щастливо –